Здравейте! Слушате подкаста Вдъхновения. Аз съм Борислава Люцканова и съм създател на издателство Вдъхновения, където публикуваме вдъхновяващи концепции за здраве, благополучие и вкусни ароматни рецепти за храна, козметика и всичко, което е свързано с добрия тонус и здравословно състояние. Днес наш гост е доктор Зорка Угринова. Много ми е приятно, че е първия ни гост всъщност за епизод 1. Доктор Угринова е клиничен преподавател по клинична хомеопатия. Моля, разкажи ни с няколко думи за себе си и за своята професия. Благодаря, Борислава, че днес мога да бъда ваш гост. За мен е истинска така чест и удоволствие да се докосвам до всичко, което правиш. Следя и издателство Вдъхновение, но следя и подкаст и всички други неща, с които имаш енергия и правиш с толкова желание и вдъхновение. Казвам се Зорка Угринова. Лекар, хомеопат съм вече повече от 30 години. Преподавател съм по клинична хомеопатия към Европейска школа по клинична хомеопатия и съм главен секретар на Българска медицинска хомеопатична организация. Започнах този път към хомеопатията преди повече от 35 години. Да, интересно ми е да ни разкажеш, защото като цяло лекарското съсловие отрича хомеопатията или се отнася с така особено мнение. Смятам, че преди години имаше повече колеги, които не разбираха и не знаеха, що е то хомеопатия, и нормално е, когато не познаваш нещо или не си достатъчно запознат, по-лесно е да го отхвърлиш като възможност. Добрата новина е, че в годините, в които и преподавам хомеопатия, виждам, че расте интереса сред съсловието, защото ние преподавателите от Европейска школа по клинична хомеопатия, преподаваме на лекари от различни специалности. И все повече общо практикуващи лекари, все повече педиатри, все повече колеги от тесните специалности, като уши, гърло, дори анестезиолози, ветеринарни лекари, алерголози, посещават курсовете по клинична хомеопатия и те и знанията, които получават, са им полезни в ежедневната практика. Считам, че този интерес, който започна сред лекарите към този щадящ метод за профилактика и лечение, беше продиктуван до голяма степен от негово величество пациента. Тогава, когато пациента иска да бъде лекуван или профилактиран по нежен, безвреден начин. Това задължава нас, лекарите, да се обучаваме и да търсим такива щадящи начини и да ги предлагаме на нашите пациенти. Особено на децата, както е моя случай. Да. Въпреки специалността ми по обща медицина, 90% от моите пациенти са дечица. И вече имам толкова деца, които отгледах в кавички и пораснаха единствено и само с хомеопатичните гранули. Вече те са млади родители и водят своите деца при мен. Много хубаво така затваряне на кръга. Да, много интересно наистина да се вслушва доктора, лекаря в така необходимостта и желанието на пациента. Аз лично се радвам да чуя, че има напредък в тази посока. Аз всъщност също го наблюдавам в ежедневието. Темата ни днес, която искам да поставя, преди да продължим с въпросите, е имунитета. И когато говорим, всъщност защо поканихме доктор Угринова да е наш гост, защото когато говорим за имунитет, обикновено знаем, малките деца боледуват повече, особено в периода детската градина. Тогава всички правят много опити в посока да подсилят имунитета. Да повдигнем завесата малко по този въпрос. Да повдигнем завесата, да, по този въпрос. Доколко е добра идея да подсилваме имунитета? Да. Когато стана ясно, че ще се занимавам само и единствено с хомеопатия,
най-много към мен се обръщаха родители, чието дечица са на възраст между 3 и 7 години, наистина детско-градинската възраст. Тогава тези родители влизат в един уж очакван, но крайно неблагоприятен порочен кръг. Детенцето тръгва на детска градина в понеделник, в сряда и в четвъртък то вече е с запушен нос, спират го от градината, преминава се през хрема, през суха кашлица, през влажна кашлица, проточва се едно лечение, симптоматично, което трае седмица, 10 дни. Тък му го закрепят това детенце, пускат го отново на градинката и след 4 дена той е с болка в ушенцето. Лекува се болката в ухото, оправя се детето, тръгва на градинка и след 4 дена е с стомашно разстройство. И така тези родители влизат в един наистина много труден период и като логистика, кой и как да гледа това детенце, как да се справя семейството и как да функционират и двамата родители, които работят и биха искали да работят и това детенце да е здраво и да посещава детската си градина. Да. И най-вече, първо то да не боледува и второ да не е непрекъснато на тежки лекарства, които имат, разбира се, своите показания, но и ред странични ефекти. И така приоритет на тези родители е как да се повиши имунитета на детето. Само че тук веднага искам да отворя една скоба. Може би не трябва да използваме думата дайте да подсилваме имунитета на някого. Обикновено, като когато... дума, като термин. Стимулираме имунитета или даже повечето родители така започват, влизайки в кабинета. Тук сме, защото искаме да ни дадете нещо хомеопатично или пък някакви хранителни добавки да ни препоръчате, така че да стимулираме имунитета на детето. Добра идея ли е това да се прави? Ами най-напред трябва да разберем това детенце, освен че често боледува, дали пък няма някакви придружаващи заболявания. И анамнезата или този подробен разговор, който ще предшества изписването на каквато и да било терапия, започва още от това как мина бременността на тази жена. Как се чувстваше тя и като психоемоционално състояние по време на бременността. Налагало ли се по време на бременността тя да приема лекарства за нещо? Прекарала ли е вирусни или други инфекции по време на бременността? Как протече самия акт на родоразрешението? За да преценим това детенце има ли нужда от това да засилваме имунитета или да използваме другата по-точна дума – модулираме. Нещо, което леко, фино и нежно да направим така, че то да функционира далеч по-правилно. Всъщност да, модулираме много точна дума и всъщност ние обичаме да говорим за баланс. Да. В вдъхновение, във всяко едно отношение. Но конкретният повод днес да си говорим за имунитета всъщност е една от новите книги на издателството, която се казва Имунен баланс. Нейн автор е доктор Хедър Модей, която е алерголог и имунолог. Затова и сме поканили доктор Огринова, за да ни каже малко повече за този имунитет, нали, всъщност какво представлява и защо не е добра идея да го подсилваме. Много съм изненадана, приятно от тази книга и от съдържанието, което любезно ми беше предоставено от издателство Вдъхновения. Наистина авторката се е справила по блестящ начин да разкаже като приказка с думи много прости и много логични. Нещо, което е адски сложно и адски добре балансирано в природата. Нашата имунна система е един много стройно подреден организъм, който да се справя с нашественици от всякакъв характер, на който човешкият организъм е подложен през целия си живот от раждането. Имаме клетки, които да отговарят, първи да разпознават враговете, други видове клетки, които да пренесат информацията за тези нашественици до клетките, които пък са способни да го обезвредрят. Трети клетки, които да защитат останалите органи и системи, не засегнати от вражески
майчевското нашествие. И въобще цялата тая стройно организирана система, авторката Хедър Мидей поднася по един безкрайно интересен начин, така че и човек без медицинско образование да бъде запознат с основните неща. Хареса ми това, че тя разделя имунната система, видовете имунна система на 4 типа и тя говори за тлееща имунна система, говори за хиперактивна имунна система, за разбалансирана имунна система и за потисната, спаднала имунна система. Разбира се, освен тия 4 типа, които хора боледуват, си има и нормална имунна система, която си функционира правилно и тя няма нужда от никаква намеса. Имала съм, например, родители, които вече имат едно детенце в детската градина и очакват бебе, като трети член вече в семейството. Второ детенце очакват. И майките много тревожни се обръщат към мен и казват: и сега какво трябва да даваме на бебето, когато то дойде, за да му засилим имунитета, така, щото батко или кака от детската градина да не го заразяват. Значи, мили майчета, обръщам се към всички, които ни гледат в момента и са в тази ситуация, не трябва да правим нищо преди да разберем как бебето ще се отнася към ситуацията у дома. Тоест, бебето ще боледува ли от това, че батко носи вируси или бактерии от детската градина? Защото най-вероятно бебето ще си бъде подсигурено от това, което е наследило от мама, като макар и още не съвсем добре развита имунна система, но то ще бъде подготвено за атаките, които го очакват от външния свят. И едва тогава, когато преценим, че това бебенце е започнало да боледува, притесняваме се от това, че това се случва ежемесечно под въздействие на кака или батко, тогава вече можем да помислим за хомеопатия, хранителни добавки, витамини или други средства, с които да модулираме имунитета вече и на бебето. Но първо трябва да видим как реагира то на атаките от външния свят. Защото природата е съвършена и тя е заложила точно този баланс в нашия организъм, така че атаките, на които сме подложени, да бъдат на време обезвредени. Да, това е много добър подход. Тоест, не винаги превенцията трябва да изпреварва събитията, особено в този случай, но интересно ми е да споделиш на нашите слушатели всъщност какви са опасностите, които крие подсилването на имунитета. Благодаря. И при децата, но то има много сериозна опасност и за възрастни, защото ние в момента Точно говорим така. за децата, където нещата са много по-небалансирани, много по-голяма прецизност се изисква, защото те тепърва сформират този въпросния имунитет и прочие. Но при възрастните също има опасности. И все пак, споделете като професионалист. Имунният отговор на организма може да бъде разделен на вроден и придобит. Освен това имаме хуморален и клетъчен имунитет. Основните клетки, които ни пазят от тези атаки, са от групата на лимфоцитите, Т и Б лимфоцити, а пък тези, които са на първия ред, както ги описва и вашия автор, на първия ред на битката, макрофагите и фагоцитите, които имат за задача пък бързо да сигнализират, че имаме атака от чужди вмешателства в нашата система. Кога обаче това е проблем да стимулираме? Тогава, когато нашия пациент на първо място има хронични болести или втората голяма група пациенти алергични състояния. Детенце с атопичен дерматит, дете с алергичен ринит. Да. Дете, у което има прояви вече на някакви алергични състояния, то няма нужда от стимулиране на имунитета. Защото неговата имунна система, тя вече е пренапрегната. Тя спада към така наречения хиперактивен имунен отговор. И това детенце реагира с една по-изразена реакция срещу полени, срещу дразнители отвън, влага, мухъл, докосвания с определени препарати. Тоест това дете има една засилена имунна система
И най-малкото от това, от което тя има нужда, е допълнително да бъде стимулирана. Така че често боледуващо дете, което пък има и алергии, възрастен пациент, който има и алергии, било по тип бронхиална астма, било по тип различни кожни увреди, било по най-различни други алергични състояния, както и автоимунни заболявания у възрастния човек, било то хашимото или ревматоиден артрит, или псориазис или ред други. За съжаление, голям списък от автоимунни заболявания. Това са все категории пациенти, които трябва много внимателно да се отнасят към това стимулиране на имунитета. Да, защото при тях е особено важно този баланс да бъде запазен. Да. За да не се подсили иначе засиления им имунен отговор към някои вещества. Накратко да го обобщим. Като цяло пациентите с автоимунни заболявания са доста наясно с това, че не трябва да бъде подсилвана имунната система, трябва да бъде модулирана и те много внимават наистина. Но за случаите, за които вие споменахте, алергични реакции, хронични някакви състояния, там нека да подчертаем, нали, всъщност там така е все да разбера, ролята на лекаря. Да. Най-добре да разпита пациента, нали, да не се пропускат някои групи въпроси. Имате ли алергия в семейството? От раждането до сега има ли състояния, които са били лекувани с противоалергични средства? Приемате ли в момента противоалергична терапия? Това е вече въпрос на разпити, на оценка на това, което разказва пациента от страна на лекаря. Но да разбирам, че не е добра идея и там да се подсилва. Просто да се подсилва. Просто да се подсилва не е добра идея. И тук смятам, че много от хранителните добавки, които майки една на друга си препоръчват, защото виждат, да речем, едната майка ефект на определен сироп или на определени таблетки или на определени други средства, които са помогнали нейното детенце да не боледува, и тя, да речем, може да ги препоръча с най-добри чувства и намерения на своя приятелка, но детето на нейната приятелка може да има атопичен дерматит или друго алергично състояние и тези му състояния да се обострят или да се засилят или дори да хронифицират вследствие на тази неправилна имунна стимулация. Да, и не трябва да се прекалява и да пристъпваме към самолечение или самопрофилактика в тези случаи. Лошото е, че чух доста случаи напоследък и по този начин самоизписване на антибиотици, което порочна практика. Мисля, че вече е много твърде пресилено, но фармацевти всъщност поделиха, че има и такива случаи. Да. Тук е нещо много важно, което Вдъхновение като издателство си поставя още в самото начало. Поставихме като концепция да подобрим комуникацията и диалога между лекар и пациент. Една доста амбициозна задача, но пък ви отива. Благодаря. За мен това е наистина много важно. С други думи, това, което и вие казвате, ние трябва да доверено и по-уверено да споделяме с лекуващия ни лекар нещата, които възнамеряваме да си самоизпишем. Да. Никога не пропускам въпроса в момента: давате ли някакви хранителни добавки? Избройте всичко, което в момента давате на детето. И както майката в началото на разговора ми е казала, аз нищо не давам. В момента, в който и задам по този начин въпроса, и тя почва: всъщност аз давам това на сиропче, започнахме едни пробиотици, за които трябва да отворим отделна точка в момента и да поговорим. Давам едни сиропчета, давам едни хранителни добавки, аз започнах и едни арома масла, за които прочетох и чух, и всъщност се оказва, че тази жена дава повече от 10-15 разнопосочно действащи сигнали на това детенце и ефект на практика няма. И в един такъв момент е по-добре всичко да се спре, да се изчака определен
период от време. Ако трябва да се пуснат изследвания, като тук най-често препоръчвам носен, гърлен секрет, ако трябва фекална проба, за да видим наистина състоянието на носоглътката, състоянието на стомашно-чревния тракт, за да можем обективно да подходим вече по-начисто и така с по-ясна и логична мисъл в терапията и профилактиката на това дете. Да, защото да разбирам, че всъщност нещата около имунната система и имунитета, желанието да я подсилим и укрепим, всъщност може да доведе до по-нежелано разбалансиране, нарушаване на баланса и което е по-важно, Боби, това във времето да абонира нашето дете за ред хронични проблеми. Така че не е съвсем в дългосрочен план, да. Така че не е съвсем безвредно какво му давате, мили майчета, колко време го давате, кой го е препоръчал и още по-важно е в каква комбинация правите всичкото това. И ако вие наистина не виждате резултат, тогава е безмислено да продължавате по този начин. Време е за ново начало. И наистина лекарите хомеопати, пък и все повече от педиатрите се опитваме да бъдем така наречените холистични лекари и да можем да помагаме на нашите пациенти в по-общ смисъл. Давам пример. Ако дойде майката и каже, моето дете го боли гърлото от снощи, да не се ограничаваме само с това да погледнем гърлото и да изпишем поредните таблетки за смучене или спрей за пръскане или близалка и така нататък и да остане това тлеещо гърло като изолирана част от това детенце. Нека да пипнем корема, да чуем гърдите, да огледаме ушите, да попитаме за изхожданията и по малка и по голяма нужда, да съблечем детето, за да огледаме кожата. Знаете, популярния вирус ръка, крак, уста, поглеждаш гърлото, но трябва да има и поглед върху дланите на детенцето и върху стъпалата, за да сложиш правилната диагноза. И тогава вече ние лекарите пък да преценим хранителна добавка и етерично масло, само хомеопатия, антибиотик, пробиотик, противоалергичен сироп. Кое всъщност ни е нужно за това детенце? Едно от всичките тези. Да, не всичко, не всичко заедно. Да. В никой случай. Като споменахте пробиотици, какви са всъщност рисковете там? Ами това е сравнително нова част от медицината, да се обръща така по-специално внимание на чревното здраве и въобще на функцията на червата, като голяма част от имунните клетки, за които става дума, са разположени именно там. Mm-hmm. Какво показва клиничния опит? Че с възрастта всеки един от нас малко или много започва да има така наречените пропускливи черва. Какво означава това? Ненужни за организма вещества, вместо да си следват основния ход на изчистване и да бъдат изкарани от организма, те се всмукват обратно през по-пропускливата лигавица, навлизат обратно в човешкия организъм и там предизвикват локално или общо възпаление и могат да имат да доведат до редица неблагоприятни състояния, не само свързани с стомашно-чревния тракт. И какво започва сега редовия пациент? Посещава в най-добрия случай гастроентеролог и се започва пробиотична терапия, но без яснота. Кой пробиотик? Защо точно него? Пребиотик или пробиотик? Комбинирана форма? Колко време да се приема? Има ли значение храненето на пациента? Диетата му? Има ли значение с каква терапия, ако той има и други хронични болести? Човешкият организъм е стройна машина. И ние не можем на части да я ремонтираме или поправяме. Трябва да го направим цялостно. Много съм щастлива, че първият ни гост в подкаста всъщност е лекар, който казва, че не може на парче да лекуваме. Да лекуваме. Много, много важна тема всъщност е чревното здраве. Ние имаме доста книги в издателството посветени на тази тема. Една от последните ни, която тя не е толкова... Тя е свързана вече и с психоемоционалните фактори, се казва чувствата на червата. Да. Настолна книга и я препоръчвам на мои пациенти. Безкрайно интересен начин да бъде разказан. Този друг наш автор
пише поезия, въпреки че така говори за такива сложни неща. Доктор Уилкъл това е 4-та му книга, но темата чревно здраве е ключово важна. Доктор Хедър Модей също акцентира, защото темите чревно здраве, възпаление всъщност така стоят в основата на много голяма част процент на заболяванията. И понякога самия пациент се изненадва, когато той е дошъл, имах наскоро един млад мъж, той дойде с кожен проблем. Той нарича по определен начин своя проблем, но когато аз като лекар-хомеопат го разпитвам и стигаме до момента с стомашно-чревната функция, разпитвам го за неговия начин, по който се храни, има или няма стомашно-чревен дискомфорт, начина по който се случва дефекацията. Изведнъж той е много така притеснен и стреснат. Казвам, чакайте сега, аз дойдох за кожата. Нали? Как така стигнахме изведнъж до стомаха и червата и каква е точно тема връзката? Хората много се притесняват. Деликатна, да кажем. Деликатна Тя е деликатна, но това е много важен здравен показател. Важен, този микробиом и неговото здраве, за който вие разказвате и в чувствата на червата, и в някои от другите ваши книги, трябва и пациента да знае как да се грижи за това и да обръща внимание на тези неща. Но дори така една крачка по-назад да се върнем, просто да е наясно, че това поне да е наясно. Важен здравен показател. Така е. И стигнахте ли до корена на проблема всъщност с този млад мъж? Защото ако се окаже, че нашия пациент страда от запек и има едно изхождане на 4-5 дни, този човек няма как кожата да не страда целият организъм и няма как да лекуваме кожата, намазвайки я с някакъв крем, дори и кортикостероиден той да бъде. Ефект ще има, но за много кратко. А за да има трайно подобрение в състоянието на пациента, трябва да започнем от това дефекацията да бъде редовна. А ако нашия пациент не се храни по определен начин, ако пропуска хранение, ако се храни на крак, ако яде бързи храни, които са му по-лесни, по-достъпни, ако в офиса по една или друга причина часове наред не става от стола и от компютъра, т.е. и физическата активност и спортът липсват, тогава вече ние имаме изначало повече съвети, холистични, които трябва да дадем на нашия пациент, така че да осигурим едно добро и физическо, и психоемоционално здраве. Като си говорим за офиса, всъщност как стреса се отразява на нашия имунен баланс? Два вида стрес се описват. Еострес е този, който е позитивния, положителния стрес, благодарение на който ставаме сутрин и можем да се справим с предизвикателствата на деня. Това са кратки епизоди, в които ние се мотивираме, извършваме определени неща, решаваме определени проблеми от различно естество. Това е положителният стрес, който ни дава така сила. Да ни накара да действаме и да решим проблема. И решаваме проблемите. И той приключва тук. И той, в момента, в който си решиш проблема, така. Но какво става с този другия стрес, на който, за съжаление, цялото цивилизовано наше население в световен мащаб е подложено? Един хроничен стрес, от който ние не можем да си починем, ние не можем да се избавим. Започваме да прегряваме, да се чувстваме уморени и недостатъчно ефикасни с нещата, с които се занимаваме. И тогава най-така крайната стъпка е да изпаднем в синдром на бърнаут. Тоест, в един момент така се изпепеляваме и прегаряме, че не можем да се справим с нещата, с които до вчера или до преди кратко време сме жонглирали твърде успешно. Грози ни, да кажем, едно депресивно състояние, грозят ни едни тревожни епизоди, панически атаки и недобър сън. И се нарушава не само нашия ритъм, бодрстване, сън, но се нарушава точно това, което и вие казвате, имунния ни баланс. Или започваме да боледуваме, или се отключват хронични болести, или се обострят често рецидивиращи страдания.
включително автоимунни заболявания. Един такъв стрес, който тлее в годините и пациента се прави, че не го забелязва и не му обръща внимание. Нали? Обикновено се казва, в такива състояния най-близки или така казвам, то е нормално. Всеки втори е така. Истината е, че това, че всеки втори е така, но не го прави нормално. Да. Означава, че всеки втори трябва да вземе мерки. Да. И наистина и вашата авторка, Хедър Модей, дава интересни съвети. Тя представя този спектър на стреса. Много интересен ще бъде той за вашите читатели и дава определен план, по който да се справим с този стрес. И повдигам завесата отново, но част от този план е и спорта, и времето за медитация, и времето, което трябва да прекарваме сами със себе си. И забележи нещо, което много ми харесва във вашата книга – дигитален детокс. Как да останем без електронни устройства, поне веднъж седмично, така че малко да хармонизираме процесите в себе си. Аз ще разкажа малко повече за дигиталния детокс, защото това е едно от нещата, които аз в някакъв момент от живота си сравнително трудно въведох, но всъщност от доста време го практикувам и се чувствам много добре. Разкажи ми. Всъщност започнах в началото по време на празници, натрупване на повече почивни дни, защото аз работя с клиенти от много отдавна и за мен е много, невъзможно е да звънне клиент и аз да не му отговоря на момента, само че ние, когато се здобихме с тези чудесни джаджи, електронните устройства, нали, мобилните телефони, които много отдавна вече са част от нашето ежедневие, всъщност ние забравихме, че домашният телефон на времето, това, че имаш домашен телефон, не означава, че трябва да го вдигаш всеки един момент. И да си стоиш вкъщи, за да чакаш да звънне. Някой да ти звънне. Сега ние виждаме, че някой ни е търсил и ние не сме успели да отговорим в удобно за нас време, което е, честно казано, много по-уважително и към моето лично време, но и към времето на човека, който ми се обадил. Защото много често ние се чувстваме длъжни, ангажирани да вдигнем на момента, когато ни се обаждат. Аз винаги започвам разговор с въпроса удобно ли е. Много хора ми казват, всъщност аз, щом се вдигна от телефона, значи е удобно. Реално обаче, много често, наистина, хората, ние не се усещаме как ние се чувстваме ангажирани да вдигнем телефона на момента, просто защото той звъни. Ама ние, примерно, сме на опашката в банката или някъде другаде и не е удобно да говоря по медицински въпроси или по лични въпроси. Не е нужно да правя хората част от този мой разговор. С други думи, уважително е да върнеш обаждане на човека, който те търси, в момент, в който ти ще можеш да присъстваш 100% в този разговор. Да си концентриран, да чуеш какво отсреща искат да ти кажат и да можеш да отговориш по така адекватен начин. Но времето, което си даваме като почивка от социалните медии, всъщност е много ценно, много стойностно. И аз пак казвам, аз започнах в периодите, в които има натрупване на повече почивни дни, но постепенно ми хареса много и всъщност аз вечер след работа си изключвам телефона, звука на телефона, т.е. може да ме потърси някой, може да ми пише, но аз му отговарям на следващия ден и имам няколко часа наистина в тишина и спокойствие. Също дълго време, не дълго, всъщност много лесно става, но виждам, че все още има хора, които стават сутрин и всъщност отварят първо социалните медии. Аз не го правя и се чувствам много добре от това. Така че дигиталният детокс наистина е нещо, което трябва да се пробва. В тази връзка имам цели семейства, които казват, че от години не пускат телевизор и когато се събират вечер след работа, предпочитат с децата си да играят на различни настолни игри и да прекарват наистина едно пълноценно време тогава, когато цялото семейство вечер е у дома, което се отразява по безценен начин на възпитанието на тези дечица.
Не само, то се отразява и на възпитанието, и на И комуникацията. на нервната им система Да, най-малко. да, да. Защото комуникацията в семейството в такива моменти е много, много по-пълноценна, много по-качествена, много по-запомняща се. Точно това е. Да, и всъщност в хормонално отношение се отразява много благотворно и на родителите, и на децата, защото това са моментите, в които се стимулира производство на окситоцин. Тогава, когато прекарваме приятни моменти с любими хора, всъщност... Провокира се въображението от децата, творческото им мислене, дават им се едни незабравими мигове, за които тези дечица цял един живот ще бъдат благодарни и ще пренесат този опит в своите семейства. Никога не трябва да забравяме, че всъщност ние, нашия опит, който дечицата стават свидетели на него, това ще се пренася във времето в техните семейства нататък и в техните отношения. Да, и да допълня още малко, въпреки че излизаме от темата за имунитета, но това е супер ключово важно за здравето и на родителите, и на децата. Всъщност, не случайно хората казват, че първите 7 години са много важни. И разбира се, по време на тинейджърството, нали, аз като майка на 2 тинейджери, да споделя, че по време на тинейджърството всъщност е нормално да излязат извън рамките на това, което родителите са очертали, и като здравословно хранене, и като поведение в социалните медии и така нататък, но всъщност те се завръщат след като са пробвали. Защото това, което обичам да казвам е, ние като родители предаваме нашата истина на нашите деца, само че тя е наша. Тя не е задължително да е тяхна. Така че те имат нужда да подложат на съмнение тези неща и всъщност с удовлетворение мога да кажа, че това, което сме начертали наистина първите 7 години, след като тестват границите, се завръщат. Се завърнат отново. Да, завръщат се към него, да. Това е добре. Добре, всъщност да върна малко лентата назад, защото нещата, които си говорим, наистина са важни и са свързани с здравето, но това, което искам да обясним на нашите слушатели, така че да го запомнят, изключая тези, които са с автоимунни заболявания, защото казвам пак, че те са така доста по-грамотни, доста по-отговорни към здравето си. Ами, те нямат избор. Те трябва да го разберат, за да се предпазят. Така че това обучение така е неминуема част от ситуацията. Но хората, които са с някакви хронични заболявания, с алергични някакви изяви, дали ще са кожни или някакви други, за тях също важи правилото за подсилване. Да не се стимулира имунитета при тях. Те имат хиперактивна, напрегната имунна система. Там може много фино и нежно, дали с хомеопатия, дали с подходящи хранителни добавки, но да се модулира имунния отговор. Тоест да се намали реакцията срещу алергените, срещу тия вещества, които водят до засилено възпаление и силна алергична реакция, т.е. да направим пациента, който страда от сенна хрема, по-малко чувствителен към полените, към тревите, към които той иначе реагира с остро възпаление. Тоест тази реакция всъщност е реакция на имунната система, която реагира свръх на тези външни дразнители. Тоест тя е толкова напрегната, че за нея всяко нещо е враг. И тези хора нямат нужда от достимулиране. Тези хора имат нужда тази реакция да се обере, т.е. те да не реагират толкова бурно на полените и по време на цъфтежите на тези треви, а ако са и често боледуващи в останалата част от годината, тогава да се модулира имунния отговор спрямо вируси, бактерии и други причинители. Да, всъщност доктор Модей обръща внимание, тя в книгата си е разработила един тест, който е много хубав, много точен за
на база симптоматика, т.е. не тест, който да влезем в лаборатория да го направим, защото особено когато говорим за антиалергични тестове при деца, те са доста тежки. Така. Тоест на база симптоматика можем да определим какъв е в момента изразът на имунната ни система. И това, което тя обръща внимание, тествайте се периодично, защото в различен етап може да бъде реакцията на имунната система всъщност може да бъде различна. Това важи и по време на бременност, това важи и при пациентите, за съжаление, с онкологични заболявания, с тежки неврологични състояния. Това са все групи пациенти, при които, така казано, да се стимулира имунитета, е нещо, което трябва да бъде подчертано с червено. Трябва да бъде ръководено от лекар, от консултация с имунолог и с ясна представа от лекарите какво точно се цели да се направи. В никой случай не препоръчвам самолечение. Това е много важно, искам да го подчертаем пак, защото според мен по-голяма част от нещата се случват при самолечение. Да. И пак искам да обърна внимание, че за нас като издателство е много важно да инициираме и да подчертаем, че е важен диалога между лекар и пациент. Доверието. Да. Връзката. Да. Обикалянето от лекар на лекар не води до най-добрите съвети. Трябва да се избере лекар по начин, който ти допада. Да имаш пълно доверие, така че да разкажеш наистина в подробности за своето здравословно положение. Имам пациенти, с които сме заедно от 30 години и непрекъснато научавам някои нови неща за тях, които в годините не са били споделени с мен. Включително и вчера имах един такъв случай. И не мога да си обясна защо понякога пациента може би по-скоро и неволно не дава цялата информация за себе си. Дори когато има и въпрос, свързан с здравословното му състояние. Понякога според мен е неволно, понякога по-скоро е неудобство. Или деликатна тема. В тая връзка, например, когато аз започнах да уча хомеопатия, на лекции ни четяха лекари от Франция и те бяха хора с много голям опит, холистични, доказали се в професията си. Повечето от тях бяха общо практикуващи или педиатри, но с много голяма численост на практиките си. И няма да забравя как един от лекторите казваше: аз винаги преглеждам моя пациент сам в кабинета ми. Разбира се, говорим не за дете, а за възрастен пациент. Казва, никога не в моя кабинет той не влиза с жена си, с дъщеря си, с тъщата си, с свекърва си, защото нещата, които трябва да ти сподели, нека да останат между мен като лекар и пациента. И там място за трети човек, колкото и близък и от семейството де, няма. И е наистина така. Тази конфиденциалност и това доверие между двамата е между двама. Не можем да искаме някой да сподели неща от своето минало или пък от сегашното си здравословно състояние, когато има и свидетели и слушатели на този разговор. Да, и тук наистина въпрос е доверието. Да, но преди време се казваше, така, моята майка и моята баба всъщност много често го споделяха: на лекар всичко се казва. Да. Така че важно е да припомним тази максима. Да. И то винаги съветвам моите пациенти да споделят и при колеги, когато ходят при други лекари, разказвайте всичко за своето здравословно състояние. Нека лекаря да прецени важно ли е, не е ли важно, има ли връзка с основното заболяване, важно ли е за него в избора на терапия или не. Защото се оказва, че пациенти, да речем със съмнение при детето за трета сливица, отиват на уши, нос и гърло, но не разказват нищо свързано, да речем, веднага след раждането. Имало ли или нямало това детенце рефлукс? Имало или е нямало други алергични състояния, например атопичен дерматит. И този лекар остава малко в недобра информираност. И когато ги попитам: а вие това разказахте ли и за рефлукса при вашето дете? Не, това той не ни е попитал. Той не ви е попитал, а вие що не го казахте?
А каква част от лекарите уши, нос, гърло биха попитали? Според мен повечето колеги питат, нали? Защото то си има и определени стигми. Един обложен в задна трета език, една повишена киселинност, провокирана от рефлукса при детето, може да се отрази дори стоматологичен да е проблема, с едни кариозни и развалящи се зъби, с проблеми в венците. Тоест това е едно кисело съдържимо, което руши така или иначе и предизвиква възпалителна реакция в гърлото и може да бъде причина и за трета сливица, може да влошаването на състоянието й, но може да бъде причина и за едно често боледуващо гърло. Да. И свързани са нещата. Нищо, че едното от стомашно-чревния тракт, другото е уши, нос и гърло системата. Друго, което благодаря ти така за възможността да бъда твой гост, защото друго, което винаги съм искала да кажа е, много често майки, чието деца имат температура, ми се обаждат и казват, детето има температура, погледнах му, гърлото не е червено. Значи все едно е червено гърло равно на температура и нищо друго в това тяло не предизвиква висока температура. Казвам, майче, а това дете ходи ли днес по малка нужда? Не съм гледала. Вода пие ли? Не знам. В градината. И казвам, в градината е от петък до събота, от понеделник до събота. Събота и неделя колко вода пие това дете? Каква му е урината? По-тъмна, по-светла, миришеща, някаква? Да. Погледнахме гърлото и не е червено. И има температура. Да. Нали? Да. Така че нека да мислим, първо да мислим какво се случва с това детенце в ежедневието. Как се храни? Колко водичка пие? Как вървят тия отделителните процеси? Изпотява ли се? Не се ли изпотява? Има ли някъде по кожата нещо необичайно? Някакъв обрив? Някакъв сърбеж? Преди да решим да интерпретираме, и да стимулираме имунната му система. Да. Но за това ще ни помогне точно тая медиаторска функция, която и ти спомена. Нещо, което да носи информацията и да я огласява от лекаря към пациента, така че да стига до пациента в по-голямо количество и да бъде запомнена. Надявам се. Надявам се да допринесем в тази посока. Всъщност това е и идеята да стартираме подкаст, за да можем да дадем повече гласност на неща, които някои хора приемат за нормални, други всъщност обаче търсят повече информация и повече отговори на конкретни въпроси. Това, което ми се ще накрая да кажа е, че информираността на родителите е много важна и откъде те черпят своята информация също е много важна. Защото ние преди малко говорихме с теб за един дигитален детокс. Истината е, че през дигиталните устройства и че през интернет получаваме една информация за всичко по много и тя малко или много случаи може и да ги обърка тия родители. Така че ако решат да се информират, нека направят едно търсене по ключови думи, да следват подкасти и да слушат специалисти по темата, отколкото да се доверяват на всичко, което четат и неправилно понякога може да бъде интерпретирано това нещо. Да. И другото, за което винаги пропускаме, е добре да ги учим децата ни на ред неща, но нека да ги учим и да бъдат щастливи. Много ми се иска дечицата, които идват при мен и винаги говоря това и за родителите, нека да ги научим тия деца какво е то щастие и кои са стъпките то да се случва. Много хубаво послание, но ако родителя не знае какво е щастие... Да започнем оттам. Нека да покажем на родителите, че това, че са родители, вече е благословия. Това, щастие. че е щастие, и да възпитават децата си да бъдат щастливи. Много се радвам, като прочетох в страната Бутан, в Хималаите, някъде високо си имат Министерство на щастието. И там, когато си преброяват населението, освен да ги преброят колко са в домакинството, си има въпрос колко си щастлив. Много хубаво. Много интересно. Нека така да завършим. Да. Нека да има повече щастливи деца. Да. Доктор Угринова, споделете на нашите слушатели всъщност кое е нещото, което ви вдъхновява вас лично? Това, че работя с деца. Детската усмивка и детските очи са моето вдъхновение. Причината да се събуждам с усмивка и причината да заспивам с усмивка.
колко хубаво. И за финал, един съвет или една препоръка вдъхновяваща, която нашите слушатели могат да приложат още днес. Търсете щастието. То е около нас. Да си направим Министерство на щастието. И издателство към него. Да, хубаво би било. Благодаря ви, че ни слушахте. Аз съм Борислава Люцканова. Наш гост днес беше доктор Зорка Огринова и си говорихме за имунитета, щастието и усмивки. И още нещо. И още нещо. Да, до скоро.